Далеч, далеч, в малко градче, заобиколено от буйни гори и спокойни поляни, живееше малко момиченце на име Иванка. Иванка имаше златиста коса, която блестеше на слънчевата светлина, и големи сини очи, винаги пълни с любопитство към света. Една вечер, когато слънцето започваше да се скрива зад хоризонта, Иванка забеляза нещо необикновено на ръба на гората. Това беше малка, блестяща пеперуда, чието крила се преливаха във всички цветове на дъгата. Тази пеперуда не приличаше на обикновен обитател на гората, тя изглеждаше магическа. Иванка се приближи и нежно протегна ръка. За нейно удивление, пеперудата кацна на дланта й. Момичето усети топлина, разливаща се по тялото й, а пеперудата й прошепна в ухото: „Аз съм Юлия, магическата пеперуда. Искаш ли да изживееш необикновено приключение?“ Иванка, възхитена и заинтригувана, кимна с глава. Пеперудата се издигна във въздуха и описа кръг над момичето. Внезапно, около Иванка започнаха да се случват необикновени неща. Дърветата започнаха да светят с нежна светлина, а цветята на поляната започнаха да се движат, сякаш танцуваха в ритъма на тиха, небесна мелодия. Юлия поведе Иванка през таинствената гора, където те срещнаха много необикновени създания. Първо попаднаха на семейство светулки, които образуваха светлинна пътека, водеща ги до омагьосано езеро. Водата в езерото беше кристално чиста, а на повърхността му плуваха лилави цветя, които светеха като звезди на нощното небе. Когато Иванка се наведе над брега на езерото, тя видя в него своето отражение. Но това не беше обикновено отражение. Във водата се появи образ на красива горска кралица, която й се усмихна и каза: „Иванке, ти си изключителна. Благодаря ти, че дойде в нашия магически свят. Винаги ще бъдеш добре дошла тук.“ Момичето се почувства много щастливо и удовлетворено. Но беше време да се върне у дома, преди нощта напълно да настъпи. Юлия, магическата пеперуда, придружи Иванка по обратния път. Когато стигнаха до ръба на гората, пеперудата спря и каза: „Запомни, Иванке, че магията е навсякъде около нас. Нужно е само да отвориш сърцето си и да повярваш.“ Иванка се усмихна и помаха на пеперудата за сбогом. Върна се у дома, където майка й вече я чакаше с топло мляко и плюшена играчка. Когато Иванка си легна, майка й я целуна за лека нощ и я зави с топло одеяло. Иванка затвори очи и в мислите й се появиха образи на омагьосаната гора, светулките и магическото езеро. Тя знаеше, че винаги, когато поиска, може да се върне в това магическо място в своите сънища. А магическата пеперуда Юлия винаги ще я чака там, готова за поредното невероятно приключение. И така, Иванка заспа, заобиколена от спокойствие и любов, сънувайки за необикновени приключения в омагьосаната гора, където всичко е възможно.